Това ми изглеждаше лесно, Ботърхан беше. Не беше хич лесно, Ботърхан така да се добре организирам отбор. Имахме късмет, че вкарахме бързи два гола, че ще бъдем да имам проблем 100%. Саша Ангелов е направил един добър отбор и мисля, че отбор ще прави доста проблеми на други от грандовете. Така че, добре, че поред 15 минути вкарахме два гола, че наистина Ботърхан врат сега стоя на своя отбор. Като смачи на 10 дена са подготвили, сега обаче след 25 дена играете с Левски. С каква нагласа излизате на Герена? Еми това е тотално различен матч с Левски. Трябваше да победим задължително на 1000%. Сега с Левски е дерби, така че дербито нищо не се знае никога. Миналата година, знаете, там направихме равен и победихме. Излизаме и още нямаме загуба, да продължим така и следващия кръг. Добре, добре.